Today I'm playing with my bloody cousin. And tomorrow I'm going back home to Germany. And today I'm gonna speak a different language. So turn on your voice translators. Voice. С мене. О, да, трябва да правим нещо. Бънни снайпи. О, не. Бънни снайпи. Така да имаме по-малко оръжие, нали? Да, зелено лайно. Не, нещо големо. Добре. Арена е най-малкото. Аз играм винаги с снайпер. Аз играм винаги с снайпер. Не ли на 50 съм? Не, това е скинкейс. Това е скинкейс. Така пил. Нема. Да, имам скинове. Аз съм си го дал. Спри да говориш глупости, Лайно. Ти нещо много си сники. Утре брат ми си отива в Германия. Да се научиш да не играш с мен. Моля. Но това нали ми е за Ти чак си дършо. Други ден. Не от други ден. Не. Не е за нова година. Не. Що така? Утре си отива сутринта. Не, ще ме убиеш. Фил. Може ли аз поне да те прибия газети? Да. Не. Аз и той снимаме. Така. Си горе. Да. А? След тебе не, Лайно! Не, малко. Този път направи голямата арена. Ето е голямата арена. Къде си? Арена. Не наскачаш на бату. Това е Лайно. С тебе. Я правя който зона. Озоната на лайната. Чакай малко. Че ти си. Така. Може ли да мълчиш, Бонев? Добре, ще ти мълчим. Ще ми мълчиш в лайното. О, не мога да летим като е на лайно. На колко? Не, аз съм на 150. На 50. Няма да плачем, бе, Лайно. Ти така си мислиш. Вали ли? Не. Това със сигурност няма да идва. Играте винаги с снайпер. Не! Аз
инвестираш на... А вече ще ме научиш ли откъде да качвам? Да, ще науча. Чак другата година. Ей! Ама научи ме, защото ти си отиваш. Това не е 200 милиона. Не съм натиснал горе, защото не искам. Айде, Лейно. Би такова, знаеш ли какво? По-голяма арена. Поне му кри. За една секунда. Ето, има голема арена, ще я путката. Лелей, защо съм го казал? Ей! Аз съм големо, Това е Джокърнот, аз съм сега Джокърнот. Как ще те убием, приятел? Гледаш ли стъпки има? Ще си джипинат. Чакай да се смелим да дам базука. Колко ще играм в маса? Ало, ти също си дебел? Мой скин. Ей, защо си? Ще отидем в маса. Не! Лелей, Венци! Направо голям кръв. И какво? Това е Джокърнот! Некой от нас е... Не, верно. Верно. Не. Верно е! Сега ще направим Джогонат. Маумен ли си? Ти си малмен. Ти сам си Маумен. Добре, само един матч и ще се спреме. Защо? Защото аз казвам зелено. Къде взе този Джогонат? Просто влизай! 4 на 4. Прави го най-ново. Джогонат искам. Поне отивай, айде, чакам те! Ама искам Джогонат. Това е тук. Айде, влизай! Влизай! Влизай в играта, малник! Сега ти си! Сега си Джогонот на войната. Вземи пожар. Да не ми причини нещо. О, не, имам нещо друго.
drugie ti brat. Dawaj! Zmienił. Aš te akceptiram, če me biješ. Če te me biješ. Ne. This video will be cut. This video has been cut because my stupid fat cousin was getting scolded by his mother, and he even swore at his mother that he would fuck his own grandma, bro. What the hell? Alright, hit that. I'm not gonna beg anymore. I'm out of here.